С Пита Смет бяха посрещнати юбилярите. Повече от 40 семейства празнуваха заедно златна и диамантена сватба. Подобно честване се организира за пета поредна година. Семействата подновяват брачните си клетви. Това е повод да си спомнят за времето на първите срещи и вълнения. Кум, както и предишни години, стана кмета на община Дупница Методи Чимев. Позволете ми да ви поздравя, да ви благодаря, че ви има. Вие сте повода ние да организираме подобни тържества. Не зная как е човек да гради семейство и да го пази 50-60 години. Надявам се да споделите, но аз знам, че семейството е стожера на нашето общество. Тоест, вие сте стожери на тази държава. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави, давайте повод и на младите, и аз се включвам в това число, да се учат от вашия опит. Тази година за първи път всички двойки подписаха едновременно документа, след това всеки лист ще бъде прикачен към летописната книга, която става като част от историята на града. Семейство Михайлови са сред семействата, които отбелязват диамантена сватба. Познават се много преди да разберат, че се обичат. Споделиха, че най-важно е търпението. Майката му е търпение и 60-те години идват. Точно така, точно така. Срещнали сме се на ученическата скамейка. Заедно сме учили. И така, след години, отново се виждаме и любовта става така. Любовта идва след казармата. Тогава видях колко е хубава станала. Преди това не знаехте? Преди бехме деца, ученици. Деца не сме се забелязвали преди. След това вече дойде другото. Какво бихте казали на младите хора днес? Да са търпими, да се обичат, уважение, то сплотява семейството. Да се обичат и да подпишат граждански брак. Беше спазена традицията най-възрастното семейство да предаде от опита си на младо семейство, сключило брак тази година. Семейство Лазови получиха пита и съвети за щастлив брак. С златна сватба е семейство Стевка и Иван Ненкови, запознали се преди много години във влака. Тя пътувала от Перник, то от Дупница и така до днес. Запознахме се, после аз трябваше да уча, след две години трябваше да уча някъде. Приехаме икономически институт в София, но той ми каза, беше в казармата, ти отидеш ли в София, край на нашата дружба, много се обичахме. И вие не отидохте? И аз тук държах изпит български и изобразително изкуство рисуване. Приехаме, ама то няма начин да не ме приемат, след като същите български в София съм ги държал и там ми приехали. Дойдох тук и една година след това станахме семейство. 50 години, какво ви държи заедно? Кое е важното в всички тези 50 години? Ами да живеем 50 години, значи сме се обичали. Обичали сме се, но не е било всичко по мед и масло. И сме се и карали. Но винаги съм казвала, не сме се били. Защото бой отдалечава. Боя е нещо много лошо, много е грозно. Но сме си имали разправи, но всичко се е изглаждало. Празничното настроение беше допълнено от изпълненията на фолклорен танцов ансамбъл Актавис. Юбилярите получиха цвете и плакет за спомен от този ден. От общината бяха подготвили и програма, за да бъде този ден, в който отбелязваме и денят на християнското семейство, празничен и щастлив за всички.